Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от зала Владислав на комплект Черноморе във Варна, откъдето ще я предадем и първата среща от деветия кръг на Националната лига по футзал между отборите на Черноморе Мания и ФК Русе. Виждате, двата отбора излизат на терена. Двобоят обаче ще започне с едноминутно мълчание в памет на загиналия бивш футболист на Варна Сити и Черноморе Мания, вратар Виктор Ачев. Жалко наистина, един млад талант. Това е един от двамата български моряци, които така нещастно, бих казал, синаха до своята кончина на кораба Стара планина. Сега обаче се насочваме вече към футболния аспект на първа среща за 2020 година, за много години на всички зрители на B1B Action TV. Аз съм Красимир Николов, а тук след малко до мен отново ще чуете звездният тандем, отново се събра. Колегата Симеон Христов се завърна от така, пътешествие от чужбина. Предполагам, ще кажа последните новости от Европа. Отборите на Черноморе, Мания и Русе, какво за тях четвърто място за маняците до момента с актив от 10 точки. Отборът на Русе се очертава като приятна изненада в шампионата. Нова формула, напомням, че е само 6 отбора. В бяло и червено екипировката на състава на Русе. Черно и оранжево за отбора на Черноморе Мания. Съди на тази среща са Траян Енчев и Красимир Николов, делегат на Българския футболен съюз Пламен Хаджийски. Тук видях преди малко и шефа на зоналния съвет на БФС Георги Мирчев, както и Бойко Косев. След малко ще чуете по-известен като Рупора и други видни личности в родния футзал. Така значително по-голяма част е феновете увеличение от 2019 година. Надявам се да продължи да се увеличава. Ето и главните действащи лица, домакините от Черноморе Мания. На вратата с номер 21 започва Станислав Иванов. Другия вратар е с номер 20 Добромир Господинов. Тези, които започват за маняците, са Марко Костич с номер 8, 12 Георги Карагюргиев, 17 капитана Пламен Стойков и номер 4 Дима Желчук. Резервите на маняците: Георги Танев с номер 5, 9 Станислав Джамбазов, 10 Петър Радев, 11 Драго Младенов и номер 16 Тодор Тошев. За отбора на Русия на вратата с номер 1 Асен Матеев, с 99 Мартин Иванов, 88 Калоян Петков, 9 Живко Парашкелов и номер 10 Мартин Нетков, капитан на отбора. Ето го и първия сирийски сигнал. Начало на тази среща. Си пожелаем един оспорван и футболен здрав сблъсък. С номер 12 е втория вратар на русенци Росен Радославов, 7 Мартин Рачев, 6 Кристиан Атанасов. С номер 66 Емет Ждун Ахмедов, 77 Мартин Минчев, 8 Александър Иванов, 11 Ивайло Иванов, наставник на домакините от Черноморе Мания, сръбския специалист Милош Тодорович, на гостите от Русе Калоян Георгиев. Сега давам думата и на колегата Христов с встъпителни слова за този двобой. Какво очаква той от 2020 година? Благодаря. Добър вечер на всички зрители на B1B Action, телевизията, която излъчва държавното първенство по футзал през тази година. Първо, което искам да направя, е да пожелая на зрителите, на всички състезатели, на всички хора здраве и една така ползотворна и успешна нова 2020 година. Да, прекъснах, тъй като имаше една отнета топка от страна Пламен Стойков, капитана на Черноморе Мания.
и да си пожелаем годината да бъде следваща крачка в развитието на всички сфери в страната, спорта, и който е така една неизменна част от нашето ежедневие. Не знам какво друго да си пожелаем, освен че вече съм ви колега, което е така много, много хубаво. Не няколко пъти така се обърна към мен, което ме радва. Явно може да се каже, не знам дали може да се каже, вие ще кажете дали се справим с задълженията си. Така, все още си на изпитателен период, казват колегите. Да видим до кога сега да проследим тази опасна атака за Черноморе Мания. Диман Жълчук, така много хубаво прострелно центриране към Стойков, който така бе блокиран добре. От скромност предполагам. Симеон Христов ни си пожелал успешна година за плажния футбол. Пожелаваме му наистина. И така да нямат проблемите от миналата. Смяна първа. Пламен Стойков така накуцва. Заменен е от Петър Радев. Надявам се, че не е нищо сериозно. Не видях да има някакъв тежък сблъсък, но ето сега първи удар отново на Дима Жилчук. Точен в очертанията на вратата. Матеев изби. Какво е временното класиране? Казахме, че маняците са на четвърто място с актив от 10 точки. Русе са на пето с 7. На дъното с 2 точки е шампиона Варна Сити, който защитава титлата си. Ще го видим малко по-късно днес, но шампион, така много силно казано, тъй като 60-70% от отбора бе напуснат от основните си играчи и това се отразява, виждате, и на класирането. Лидер е отборът на Черноморе с 14 точки, а на второ място, второ и трето с еднакъв актив са Левски и УНСС, които в момента започват своя двубой в столицата, и надяваме се Христов отново с своите контакти така да ни държи в течение на столичното дерби, тъй като наистина е интересно, те двата отбора са еднакъв актив. Много интересно завърши 2019 година с един драматичен успех на Черноморе Мания с 5 на 4 срещу Левски, залата на НСА, който наблюдахте отново в ефира на B1B Action TV. Изобщо много здрави сблъсъци. Явно новата формула, която въведе футболния ни съюз, така предразполага за равностойни сблъсъци. Наистина интересни двубой. Всеки може да победи всеки. Интересно е, няма предварително сочване на фаворити. Така и в тази среща. Тук 2 минути от началото вече. По-активни са домакините от Черноморе Мания, но с наистина едно на ум, тъй като отборът на Русе така доста здраво се държи в началото на шампионата. Това е и 9-ти кръг от Националната лига по футзал. Да анонсирам след около 2 часа отново тук зал Владислав. Лидера Черноморе ще приеме състава на Варна Сити. Вече в момента София започне дербито между Левски и УНСС. Утре в неделя отново 2 мача от 11.30 и от 13.30. Двата варненски отбора ще сменят своите съперници. Т.е. Черноморе Мания ще играе с отбора на Черноморе, а Варна Сити с Русе. Какво ти прави впечатление тези първи 2-3 минути на двубоя, като че ли предпазливо начало? Ами предпазливо за отбора на гостуващия тим от Русе, които така в по-изчаквателна позиция, макар че не харесвам такъв тип изрази. Отбора на Черноморе Мания се старае да организира играта, да направи постепенни нападения така повече. Пропусна, отправиха вече 3 удара по посока на вратата, 2 от тях доста опасни. Най-вече това ми прави впечатление, че на вратата е Станислав Иванов, което означава, че той се е наспал, тъй като късния час му дава такава възможност. И днеска, може би, той ще изкара целия матч, ако не се случи нищо по време на игра. Стартовата, да, както и ми показва, и семейството на Станислав е тук в залата. Отново да го подкрепят. Те неизменно го правят в домакинските двубои. Да последим тази атака, тъй като отново заучено положение за левия силния крак на Жоро Карагеоргиев изпълниха маняците. Стандартна първа силна четворка, така доста силна четворка на Черноморе Мания. Пламен Стойков, който излезе, тъй като имаше проблеми. Украинския състезател Жемчук, Марко Костич и Жоро Карагеоргиев. Нямам представа как ще се сменят, но едва ли ще бъде на цели четворки. Виждам, че Станислав Джанбазов си готви да влезе в игра. За гостуващия отбор от на Русе, 3 от играчите вече се завъртяха. Единствено Мартин Нетков остана на игрището от полевите, говоря, без вратаря. Така че в процеса на игра ще видим наставника на Мания и отборът на Русе как ще се сменят.
Ами да, очакваме наистина малко да вдигнат темпото и малко по-сериозни положения пред двете врати, но с оглед на това, че, така както и ти каза, може би на контри, така, колкото и грубо да звучи, отборът на Русе, който, бих казал, наистина се изявява като приятна изненада. 3-3 с лидера Черноморие преди 2 седмици, отново тук в същата зала. На съжаление, двобойто, който не можахте да наблюдавате, но по същото време пък Черноморемания срещу Левски, друг интересен матч, така че отборът на Русия за първи път в ефира на B1B Action TV. Да видим с какво ще ни изненадат русенци. Казахме вече Мартин Нетков като капитан, явно барометър на отбора и други опитни играчи, които така според предварителна информация се подвизават най-вече в отбори от две групата. Не знам, Симеон Христов дали е по-запознат с някои от играчите на Русия. Да, познавам по-голяма част от момчетата. Една част лично, друга визуално и знам за тяхните изяви. Да, както ти каза, голяма част от тях играят в Северо-Източната В-група. Има представители на областната на русенска група по футбол. Момчета, които се занимават, така играят и мини футбол, и плажен футбол. Голяма част от тях също съм ги виждал първенството в плажен футбол. Правим впечатление, че практикуват така най-популярната и бих казал, хайде да ни казвам думата лесна за практикуване защита, дълбоко в собственото поле, на една-втора опитват се да създадат максимално малко пространство за отбора на Мания, което крие своите рискови, тъй като се приема играта много дълбоко. От друга страна, отбора на Черноморе Мания има няколко човека, които имат достатъчно голям опит и знаят как да минават през такива прегради. Ще видим дали на кой от двата отбора тактиката ще донесе успех. Дали тази прибрана игра в защита и разчитане на бързи контратаки или владението на топката с постепенно нападение ще бъде успешно. Така, благодаря за информацията. А Тодор Тошев, виждаме, че в състава на Черноморе Мания, който така отсъстваше последните двобои, пътува, да, също на няколко фронта се бори. 12 души е групата на Русия. А така, мисля, че добра възможност за вариативност на треньора Калоян Георгиев, когато, надявам се, ще чуем с първи отзиви след края на този двобой. Предполагам, щом не си се намесил, още няма гол в София между Левски. Да, значи очакваме да чуем дали има промяна там. Сега кара Георгиев за маняците, както и ти каза Джамбазов. С номер 11 се появи Драго Младенов и с номер 10 Петър Радев. За Русе с номер 8 Александър Иванов, 7 Мартин Рачев, 77 виждам, че е влязъл Мартин Минчев. Така са фамилника на нападателя от футболния клуб Черноморе. Вратар остава Асен Матеев. Така явно наставникът на русенци ще е разчита на по-прибрана тактика. С оглед на това имах възможност да говоря и с Милош Тодорович, който каза, че няма поглед върху играта на ФК Русе, което малко странно ми прозвуча, но предполагам, че е така. Не е имал възможност да ги наблюдава. Казах вече, първи матч в ефира на B1B Action TV за отбора на Русе. С оглед на добрите резултати до момента, нормално е да има интерес към тях. Сега малко рисковано тук. Успяха все пак да... виждаме, че още Пламен Стойков, така не е готов, може би, да се върне. Което със сигурност, може би, ще наруши, може би, ритъма на Черноморе Мания. Вече 5 минути от началото на двобоя, все още няма сериозна опасност. Предимно атаки на Черноморе Мания, които владеят повече топката. Пресират съперника и той вече сгреши на няколко пъти, но няма и чисти положения. Рачев сега и така виждаме и тайминга, на който разчита Калоян Георгиев при смените. Постоянно прелива, освежава отбора с по един или двама играчи. Виждаме сега с номер 11 Ивайло Иванов. Се появи преди малко. Така увеличава се публиката в зала Владислав, въпреки студеното време, но тук след реновирането на
спортното съоръжение вече е наистина по-приятно и за игра, и за зрителите, разбира се. Виждам, че днес и отоплението е пуснато. Така и защо има всички предпоставки за началото на една хубава футзална 2020 година. Да не забравяме, че в края на този месец е и квалификациите в зала Конгрес на Дворец на културата и спорта. Знаете, отборът на България е там в една група с Албания, Андора и Сан Марино от 29 януари до 1 февруари. Всички 6 двобоя ще може да наблюдавате в ефира на B1B Action TV. Тук още разберам от Симеон Христов, че вече е наясно и дори с началните часове на двобоите. Ами, ако се съди по това, което е публикувано в сайта на УЕФА, на 29-ти започваме срещу отбора на Андора. На 30-ти играем срещу отбора на Сан Марино и на 2-ри играем срещу отборът на Албания, като часовете са в 20 часа българско време. Мисля, че е подходящ час, възможно най-много хора да дойдат и да подкрепят момчетата на националния отбор и всички, които се трудят за каузата футзал в страната. Добре е направена програмата като съперници? Ами, не съм абсолютно категорично сигурен дали имаш... Само да проследим, да, няма, имаше възможност да стигне до опасност пред вратата на Русе, но техният вратар Асен Матеев изпревари Пламен Стойков. Да се върна на мисълта, не съм абсолютно сигурен дали може да се избира, тъй като България не е водач и като цяло водача в групата се избира и прави начина на програма. Мисля, че в случая за нас е доста удачно, че едва в последния матч играеме, не бих казал да употребя думата фаворит, но да кажем с така значително класния отбор спрямо нас на Албания. А пък отборите, които смятам, че така ще успеем да победим, ще се срещнем с тях още в първите два матча и мисля, че момчетата ще се справят с задачата, за да може в последния двобой да бъдат освободени от това да спечелят на всяка цена и може да направим и така, че да завършим групата с три победи. И да прескочим, всъщност, тъй като регламента е такъв, че победителя в групата ще прескочи следващия етап и направо ще отиде директно в следващите групи, докато втория и третия отбор ще трябва да преминат през една пресявка. Така, благодаря за информацията. Има време до тази квалификация. Следващия уикенд отново има двобой от Националната лига по футзал. Тогава също и с националния селекционер Боги Марев. Така ще дискутираме какво да очакваме. Предстоят и две контроли с Малта на 19 и 20 януари. Гостувания. Така, в сайта на B1B сме написали за програмата на националите и за регламента. Сега да се насочим към това, което се случва на терена. Зал Владислав, ето отново още една добра възможност. Дима Жилчук, хубав пас, прострелен така пред цялата защита на русенци, но тук Георги Танев така можеше малко по-добре да се намеси. Пламен Стойков сега удари на пречната града, спасява Асен Матеев. Ето е най-интересната ситуация в тази 9-та минута от началото на двобой. Отново капитана на маняците бе в основата на този удар. Завърна се това на терена. Сега успя да отнеме топката и отново разбъркване. Една от редките контри на гостуващите му Трусе е изключително прибрани са, както и колегата Христов каза. Явно ще разчитат на, може би, на грешка на съперника или на, не знам, може би на заучени положения при статични ситуации. До момента поне не сме видяли такова. И нарушенията са много малко. Доколкото виждам тук, само едно в актива на русенци. Едно на едно се да, отново рикошет. Така, вече 10 минути от началото на двобоя. Идентична е картината. Черноморе Мания владее топката, опитва повече възможности, атакува, пресира своя съперник, който и се е прибрал и цяло собствената си половина и преди му се брани за сега. Отново проба за далечен шут на Дима Жилчук. Рикошет, доста населено е там в центъра на терена. Трудно може да премине топката. Сега отново заучено положение. Възможно за Пламен Стойков. Прекрасно. Но надо е Дима Жилчук е там и в тази 10-та минута
открива резултата. Марко Костич се размина, но Дима Желчук открие резултата в тази 10-та минута. Мисля, че е напълно заслужен с оглед на показаното до момента от двата отбора. Ами, може да се каже, че определен отбора на Черноморемания беше този, който повече търсеше гола. Клиширано, но факт. Опитваха се момчетата в черни фанелки да нападат повече, да създават положение. И логично, след като пропуснаха 2-3 удара от далечна дистанция, стигнаха до града и направиха, между другото, много хубава комбинация при отбелязването на гола. Можем да ги похвалим за начина, по който разиграха топката. И страхотно спасяване на Станислав Иванов след удара на Мартин Иванов. Мисля, че беше Мартин Иванов, ако не ме лъже така паметта, която имам за състезателя с номер 7, е това, нали? Да. Мартин Рачев, извинявам се, Мартин Иванов е с 99. Това беше, може би, първи удар в очертанията на вратата на Черноморемания в 10-та минута на срещата. Аз тъкмо мислех да кажа, че отбора на Черноморемания, въпреки че не съм човек, който ще дава съвети на специалисти от ранга на Милош Тодорович, смятам, че играят прекалено бавно и доста широко за защитата, която им предлага отбора на Русия, и малко топки влизат в предно поле, и то с достатъчна скорост, за да се изостри атаката, но стигнаха до прекрасно разиграване на звучно положение от странично хвърляне и в крайна сметка вече водят в резултата. Така наистина, да. Така е решил Филип Тодорович. Предполагам, че най-добре знае възможностите на своите играчи, така че да видим какво ще се получи в оставащите минути. Аз пък очаквам сега отборът на Русия малко да се поотвори. Все пак един гол не е голяма разлика с оглед на динамичен спорт. Като футзал, отличен самостоятелен пробив сега на капитана на русенци. Отлично стреля номер 10 Мартин Нетков и топката премина буквално на сантиметри покрай десничен стоп на вратата на Станислав Иванов. А тук ето колегата Симеон Христов веднага получава гореща информация. В вторичното дерби УНСС повежда на Левски с 1-0, което е така интересно развитие на двобоя. Да кажа, че Филип Тодорович си пожела равен матч в София. Да видим дали ще се сбъдне неговата прогноза. Предполагам се сеща защо си е пожелал това. При една така евентуално очертаваща се победа на Черноморемания, неговият отбор ще събере 13 точки, а при равенство, колкото и хипотетично звучи между двата столични тима, те ще имат 12, така че Черноморе ще излезе на втората позиция. Но всичко това в кръга на вероятност. Сега Дима Желчук добре и бе изведен градата на отвъщата страна. Бе затворил гъла Сен Матеев. Наистина, не се си много стабилен отбор. Последните два кръга така имах в залата на НСА в София. Показаха стабилна игра. Сега добра атака на Русия. Отново добро излезе на Станислав Иванов. И ето, активизираха се последните минута-две. Явно възпитаниците на Калоян Георгиев така след този гол така светна лампичката и Милош Тодорович ето веднага реагира. След като загубиха инициативата за около минута-две и сега взе правото си на тема от прекъсване за Черноморемания. И естествено ще се чертаят схеми. По-спокойно е в лагера на русенци, където наставника Калвен Георгиев също дава своите указания. Няма работа много за двамата съдии, Тренчев и Красимир Николов. Мисля, че наистина за около 12 минути изминати от началото на този двобой, 9-я кръг на Националната лига по футзал, на заслужен отборът на Черноморемания води с 1-0, но видяхме, че и русенци след като инкасираха това попадение, вече се поактивизираха и по-смело поглеждат към вратата на своя съперник. Така продължава се увеличава публиката в залата. Мисля, че за втория двобой вече ще има сиродно зрителско присъствие. Край на това прекъсване да видим каква промяна е направил сега Милош Тодорович. Отново първата четворка за Мания. Желчук, Костич, Кара Георгиев и капитана Стойков. За русенци също капитана Мартин Нетков с номер 10. Вратаря Асен Матеев. С 88 е Калоян Петков. Сега Марко Костич, макар и от много малък ъгъл, успя да
стреля топката, но се мате, внимаваше. Не бе толкова опасна тя. Заучено положение. Топката е в мрежата на Русе, но попадението няма да бъде зачетено, тъй като имаше сирийски сигнал преди това. Отново отборът на Русе започва атака. Сега капитана Нетков напред към номер 8 Александър Иванов, който не успя да овладее по най-добрия начин. Нова смяна се подготвя в русенския отбор. Видим, че се готви с номер 9 Живко Парашкелов. Интересна комуникация между делегата Пламен Хаджийски и Симеон Христов. Надяваме се, че нещо свързано с двубоя. Да, но ще го кажем на половремето. Нека да го уточня дали наистина исках просто да разбера една подробност, така че не е нещо сложно. Сега отличен извеждаш пас отново на Дима Жилчук. Така малко е позагърбил егоистичните си индивидуални пробиви и удари. Явно има напредък Дима Жилчук в комбинативната игра на Черно Маримания. Почти във всяка ситуация той опитваше да стреля към вратата. Сега вече виждаме промяна поне в тези първи минути. Предимно с асистенции се откроява украинеца. Напуска той на негово място Джамбазов. Карагергиев също е заменен. Пламен Стойков поема на гърди. Малко не му стигна на терен. Излезе Асен Матеев и го блокира. Трудно изнася топката русенци. Двамата капитани сега един срещу друг. И Пламен Стойков успя да отнеме възможност, там разбъркване и в крайна сметка Матеев успя да улови силно напред, доста неточно към влезлия Парашкелов. Така на няколко пъти видях, че не са много убедителни в играта един на един и губят топката играчите на Русе. Определено това не има най-силния елемент в играта. Продължава да играят, както и започна като боя. Прибрани. Копакне в своята половина. Много капитана Нетков. Много рисково, според мен, разиграва. Сега бе фаулиран от Георги Танев. Абсолютно ненужно нарушение. Първи жълт картон в този двобой за играча с номер 5 в отбора на Черно Маримания в тази 13-та минута. Глътка въздух и за двата отбора. Темпото не е от най-високите, но... Мисля, че още могат какво да покажат. Надявам се да го видим в заключителните минути на това първо полувреме и през втората част. Предполагам, че и в София няма промяна, защото Симеон Христов още не е реагирал, но мисля, че отборът там на УНСС с този гол, който е отбелязал в началото, сигурно си има психологическо предимство, но много време има още и до края на полувремето и на целият двобой. Така че по един гол и в двата мача от 9-я кръг на Националната лига по футзал и двобоя, който наблюдавате на живо в нашия ефир между отборите на Черно Маримания и Русе. 1-0 за маняците след попадението на Дима Жилчук в 10-та минута на двобоя. Но Жилчук, освен че отбеляза гол, ще веднъж да го похваля. Така се по-често се включва в комбинативния стил, който проповядва Милош Тодорович. Сега Джамбазов опита, добре бе затворен тук. Така, втората четворка на маняците в момента е на терена. Танев, Младенов, Джамбазов и Радев. Усети се, че напуска полето и много хитро успя да поведе сега към номер 99, който точно пред реферът Реянинчев се случи това. Номер 10, Петър Радев. Така доста здрава борба, тяло в тяло с съперника от Русе, Мартин Иванов, който излетя извън очертанията на терена. Дори иска картон
Заето сега разбирам, че отборът на Левски вече е изравнил в столицата на УНСС 1-1. Така че до момента прогнозата на Милош Тодорович се сбъдва. Равен. Да, и желанието да завършат тези два отбора наравно, които делят второ-трето място с по 11 точки на този етап, разбира се, да видим какво ще стане. Малко повече от 5 минути до края на това първо полувреме между Черноморе Мани и ФК Русе. 1-0. Сега отново поредица от рикошети тук. Като че отбора на Русе се посъживи малко през последните минути. Ами има разлика от първите 10 минути, в които изцяло прие играта в собствената половина. Може би и този гол повлия на играчите на Русе. Определено доста по-активни в последните няколко минути, след като получиха попадение. Стигнаха и до два удара към вратата на Станислав Иванов. Прави впечатление, че отборът на Черноморе Мания, като че ли, въпреки че не го прави толкова чисто, последния път се смени на цяла четворка. Марко Костич, Жоро Карагеоргиев, Пламен Стойков и Дима Жемчук напуснаха едновременно, за да се сменят с в момента полевите състезатели, които са на игрището. Чамбазов Младенов, Радев и с номер 5 състезателя Георги Танев. Предполагам, че още поне веднъж до края на срещата ще влязат и споменатите вече като първа четворка играчи на Черноморе Мания, докато играчите на Русе продължават да не правят смени на цели четворки и най-много така, на площадката се задържа техният капитан Мартин Нетков, който така доста така сериозна роля играе явно в състава и така много се разчита на неговото присъствие на вътре в игралното поле. Стана е така и по-двостър двобоя. Атаките вече не са определени само към едната врата и дебнене от страна на единия отбор. Така че може би самия матч ще става все по-интересен. Така, сега футболист от Черноморе Мания, ако не се лъже, Драго Младенов с номер 11 на терена. Забравихме да спомнем доктор Ташев, който наистина величина в медицинските среди. И той ще напусне, да, точно така Младенов, поне времено. Марко Костич ще го замени. Надяваме се да не е нещо сериозно. В духа на фейерплея сега, номер 9-ти. Живко Парашкелов успя да. Той се върна топката във владение на Черноморе Мания. Тук може да отчетем една съвсем лека съдийска неточност от страна на втория съдя Красимир Николов, тъй като прекани Живко Парашкелов да изпълни, фактически да изпълни страничното хвърляне, което не е задължително, тъй като той трябва да му отбори 4 секунди и ако не го изпълни за тези 4 секунди, да назначи тъч в обратната посока. Но аз съм сигурен, че строгото око на дежурния делегат на срещата Пламен Хаджийски, който е така един от хората, за които няма тайни в правилата на страхотен удар на Петър Радев и Нова Града. Още едно интересно решение. Топката е излязла. Какво цели главния съдия? Ударила е тавана. Да, абсолютно правилно. Когато топката е прекалено високо, близко до тавана, се отсъжда странично хвърляне в посока на обратна на този, който е владял топката и всъщност е нанесъл удара. Та исках да кажа, зоркото око на дежурния делегат Пламен Хаджийски, според мен няма да му обегнат тези тънки детайли, даже много повече, от което и ние с теб можем да забележим. Да, след тази пледуария за господин Хаджийски, да, надявам се, ще му предадат на полувремето, какво е говорил Симеон Христов. Сега доктор Ташев продължава интервенцията към Драго Младенов. На рамото явно има травма, е получил при падането си. Двойна смяна сега в състава на Русе. Така с номер 77. Мартин Минчев с доста така екстравагантна прическа, тип Хана Спарух. Да. Или Ханко брат, както и да. Така, докато за маняците отново първата четворка, както и ти прогнозира, Костич, Карагеоргиев, Стойков и Жълчук в
в игра за домакините. Обикновено, когато те са на терена, се получават доста интересни ситуации. Наистина, преди минута, буквално бомбен шут на Петър Радев, разтресен на прешната града на Асен Матеев за втори път от началото на двобоя. Съвсем малко не достигна сега на Жълчук да открадне топката. Доста рисково подаване на Ивайло Иванов. Ядосва се и наставникът на русенца Калоян Георгиев. Така, последната минута две, още повече спадна темпото. Да, комбинация тук да учена между Пламен Стойков и Кара Георгиев не се получи. Сега именно Мартин Минчев. Пас към номер 8. Сандър Иванов. Сега той именно успя да отнеме топката. Добра атака на русенци, но тук Дима Жълчук. Все по-често го виждаме украинеца да играе в дефанзивен план, което липсваше в предишните му включвания. Така че явно разговор на Милош Чудорович с Дима Жълчук е дал резултат. Той не само вече не залага толкова на идеални проби, комбинира своите съборници и дори се връща в защита. Където надявам се с тези твои действия да бъде по-полезен в цялостен план на отбора. 3 минути и половина до края на това първо полувреме. Продължава Черноморие Мания да води само с 1-0. Казвам само, тъй като на два пъти гридите бяха последен помощник. Сега отново за пореден път номер 99 и Мартин Иванов опитва. Явно силен ляв крак, но до момента доста неточен. Със сигурност ще постигне поне есе, ако беше на ръгби матч на няколко пъти. Костич започва тази атака към Кара Георгиев. Разкъсали се сега двата отбора на двойки. О, Кара Георгиев. Точен пас към Пламен Стойков. Добре се развиваше до момента атаката на домакините, но Минчев сега започва атака за русенци. Не се разбраха. Гости отново Кара Георгиев. Възможно сега и опита технично да пусне топката покрай. Излезе да го пресрещне вратара Асен Матеев. Не точно. Но около метър-два в страни. За първи път от доста време виждаме капитана на русенци да си почува на пейката. Мартин Нетков доста сили даде през тази първа част. И сякаш да имам проверка, отново се връща на терена. Много бързо се почина. Явно не търпи да дава указания. Много станаха тези неточни подавания за футболисти бяло и червено. Борба сега на Станислав Иванов с мрежата. Но както и ти каза, така би трябвало да е в отлична форма, след като са му осигурили комфорт. Да бъде в максимално добра форма. Пламен Стойков сега отново опасен удар. Без подготовка, внимаваше Асен Матеев. Чухте и аплодисменти тук от публиката в зала Владислав. Наистина комплексен играч е Пламен Стойков. Получи се заученото положение на отбора на Черноморене за пореден път и страхотна спортсменска проява на Асен Матеев, вратарят на ФК Русе, който се призна, че е играл последен с топката и ще има отново ъглов удар, само че от обратната страна това, което изпълниха последния път. Няколко пъти оттам Жоро Кара Георгия завършваш с удар. Сега предполагам, че ще има прострел на висока топка за Пламен Стойков, който ще така ще се дръпне от тази позиция и Жемчук и Жоро Карагия ще му направят два заслона. Това е поне моето предположение. Еми, опровергахаме играчи на Черноморие Мания, не се получи точно така. Е...
Не знам, няколко пъти обаче с теб пропускаме да споделим всъщност, че страхотното отразяване на двубоя не само от страна на коментаторите, ами и от перфектната работа на може би топ-оператор в България към този момент, Стойчо Стойчев, който така е известен с човека, който когато работи няма никакъв брак в работата си. Ими, не знам след тези думи, колегата Стойчев, как се е почувствал, но това ме напомня, че пък колегата Христов все още не е изпълнил задължението си, което има към нашия екип. Надяваме се скоро да го изпълни. Сега добра намеса на Станислав Иванов. Първенството е много дълго и има достатъчно време да се случи. Така отново езуитски се измъква. И сега последни две минути на тази първа част. Отново капитана на русенци тръгва напред. Пламен Стойков успя да отнеме. Марко Костич ще тръгне ли сам. Комбинира с Карагеоргиев. И тук съвсем малко не достигна. Така поуживи се малко играта в последните секунди. Тук посегна Мартин Нетков и Жълчук. Минчев. Много към капитана Нетков. Еми така, на приливи и отливи. Има фойерверки, бързи атаки и след това приспивно темпо. Но явно такива са тактиките. Сега много добра ситуация. Може би най-добрата за гостите от Русе. Мартин Нетков бе човека, който можеше да изравни резултата след този изняващ пас, който го намери буквално сам пред вратаря Иванов. Отклони топката, но тя премина покрай вратата. Шанс за Черно Мрамания. Много пъргаво сега се справи. 88-ми Калоян Петков. Рядко срещано поне този момент. Целият отбор на Черно Мрамания се е върнал в защита. Явно финален штурм на ФК Русе за това първо полувреме. Показват, че могат да играят и в атака, не само да се бранят. Карагеоргиев сега ще успокои установката. Отново атака на русенци. Възможност право в ръцете и в обсега на Станислав Иванов. 30 секунди до края. Наистина доста висока преса от страна. Има бяло и червено и затруднява. Поне от този момент Милош Тодорович и неговите момчета. Сега Пламен Стойков успява технично да успокои малко установката в зала Владислав. А явно, че наставникът на ФК Русе Калоян Георгиев няма се възползвал правото на прекъсване през това първо полувреме. Карагеоргиев също не бърза. Отново четвърта града, след удара номер четвърти Дима Жълчук. Наистина и то напречна. Фиксираме пето нарушение за Черно Мрамания. Много бързо ги натрупаха тези нарушения. 17 секунди до края на това първо полувреме. Отново Карагеоргиев. Блокиран бе там от Александър Иванов. Може би ще има дозвънност за още една атака. Виждам, че вече отборите на Черно море и на Варна Сити са в залата и започват да загряват. Сега възможност за русенци последните секунди. Какво ще направят? Предпочете да играе сам. Избърка играча с номер 7. Мартин Рачев не е съгласен сега с отсъждането. Последни 5 секунди. Технично игра Карагеоргиев. И в този момент чувате последния серийски сигнал за това първо полувреме. След 20 минути игра отборите на Черно море, Мания и ФК Русе се отеглят при резултат 1-0. А след кратка пауза отново ще се върнем тук в зала Владислав, за да проследим и второто полувреме на
сблъсъка между тези два отбора. Добата се прибрави.